Къщичка под снега. От Емилиан Станев. Дойде есента. Заваляха дъждове. Задухаха ветрове. На заека му омръзна да студува. Дощя му се под покрив да живее. Тръгна из гората да дири под слон. Стигна до един стар дъб. Почука на кората и попита: живее ли някой тук? Аз търся дом. Отвори се една вратичка. Показа се главичка. Катерицата помисли и каза: направи си в дъба къща. Ще ми станеш съсед. Ще живеем в дружба за напред. Заекът я послуша. Задраска с ногти, загриза с зъби. Дупка ще дълбае, в дъба ще живее. Не щеш ли наблизо кацна сойка? Видя заю закръщя. 100 свраки събра. Нападнаха заека, прогониха го от дъба. Тръгна заю омърлушен из гората. Разбра, в дърво не се живее. Ще трябва другаде да се подслони. На някое скрито място. Де няма зверове, де няма врагове. Вървя, вървя, пред къщичка се озова. Почука на вратата веднъж, дваж и попита: живее ли някой тук? Аз търся дом. Излезе ежът. Покани заю жилището да разгледа, от вред да го огледа. Вътре топло и приятно, нива ли ни духа, сладко може да се спи. Всякакви удобства, постели меки, килимчета и дюшеци. Ежът на гости заю, съвет му даде: остани при мен, ще живеем братски в мир. Остана заю при таралежа. Живя с него ден, два, три. На четвъртия дойде лисана. Разби вратата, събори стената. Ешко се сви на кълбо, покри се с будли. А заю изкокна вън като стрела. Заподскача из гората, размишлява. И такава къща не е за мен. Трябва да диря здрав дом. На някое скрито място, де няма зверове, де няма врагове. Зимата дойде, сняг заваля. Вредом побеля. Остана заекът без подслон. Легна под един трън в полето. Поплака, поплака, па заспа от умора под тръна. През нощта снегът валя, валя, затрупа гори, затрупа поля, навред насипа и тръна засипа. Събуди се заекът, що да види? В бяла къщичка лежи, с бели стени, с бял таван, от никого не кован. В къщичката нито вее, нито духа. Зарадва се заю, зашета, направи си под снега врата. Душник в покрива издълба. Ледени стъкла постави, нищо не забрави. Па се разположи в своя дом. Нощем скита за храна, сутрин се прибира. Следите се крие, никой къщата да не открие. Така доживя до пролета. На скрито място, де няма зверове, де няма врагове.